Здравейте, аз съм Шерлок и X-Men Монстъра и добре дошли в днешното видео, където ще играем Торс в Roblox. Като започваме от втората част, когато вече асансьорът е паднал, тъй като първият път, когато снимах, бях достатъчно сляп, че да не видя, че мога да пусна директно това ниво. Разбира се, ако желаете още епизоди на играта и като цяло да речем да направим The Rooms, тъй като така и не успяхме да ги минем, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте новия в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да местите всеки ден. Освен това, линк към моята група в Roblox и към дрехите, които са мои, ще оставя долу в описанието. А сега, монстъре, да започваме, като първото нещо, което трябва да направя е да сменя картата. Започваме! Между другото, нямам представа какви чудовища има, не съм гледал, за да ни е интересно. И не вярвам да го минем от първия път. Не знам ти какво мислиш по въпроса. Аз нямам надежда и до 50-та стадия да стигнем първия път, така че... Чакай, то може да има повече, може да има и по-малко стаи. Да кажем до половината. Тогава. Сега ще видим. Но мисля, ако зареди. И сега гледаш 10 000 стаи. Да. Само още малко, трябва да почакаме. Чум звук! Чум музиката. О! Мигна! Айде, потвърди! Падаме! Купувам всичко! Нищо не купувам! Аз похарчих 600 кинта! А, трябва да натиснем май паник бутона. Не! Ай, пускаме го. Така! Не, викай го натиска! Май се пребихме, монстре! Та майнс! Бе, как ще ходим с чупени крака? Еми, ще се влачим. А, взех кутия цигари, фенерче, още едно фенерче цигари? И... Цигари? Ми... Не, това са лепенки. Човек! Ай, да виж по намери. Изглеждат много яко, виж, можеш да ги видиш в ръцете ми. Можеш ли ми ги видиш? Да, ама защо съм клекнал? Чакай, да, покажи ми. А това, чакай. Какво държа в ръката си? Не, нищо. А, сега държиш гигантски фенер. А това виждаш ли го? Това какво е? Още един фенер. Някаква дрънкулка. Лужички. Кво е това? Намерих лампа. Значи имам запалка, имам това нещо, а аз имам лампа. Имам светлина. Виж! Служи тука! Слагам, задръж. Сложих моите трета да намериме, давай. Е, чакай, то сложихме само... А! Каквото аз намеря и ти трябва да го намираш, едно и също. В смисъл... Не, аз имах една лампа, ти имаше друга. Хей, т***! Имаше тук! Слушай бе, имаше само една лампа, аз сложих една, ти сложи една и на твоя екран не се сложи това. Това ти обяснявам. Добре, мисля, че има две. Айде да я намерим сега. В гардеробите ма има неща вече. Не, просто се пълни. Мале, как ми влизаш в лицето? Монстре, смееш ли да скочиш тука? Чакай, откъде? Е, тука смееш ли да скочиш? Не мога, не ми дава. Чакай. Много е тъмно. Добре, няма да скачаме, няма да се убиваме. Мога да хвърля пръчка вътре, да видя какво ще стане. Не знам. Търсене на лампа. Куфърче! Намерих куфър с... Още една лампа. Не, не лампа такова. Бутнах това. Количката. Чакай. Може би ако е тресна тука. Това какво е? Светлина пръчка, бе, Василе. Еми... Флерче. Пипето. Мале. Добре. Какво? Има бутон, има голям бутон. Какво прави този бутон? Бутони. Давай да, абе. Тигаме за тази кличка. Ние натам. Натам, бе. Сплескем. Той има край ли, бе? Аз помислих, че ти го буташ. Естествено, че има край, бе. Запахтян. Тука нищо няма в инструмента. Тика. Добре. Къде е тази друга лампичка? Да, тази страна не сме проверявали много. О, мале, склих се. Нищо не се вижда. Ето я, бе, пич! Мале, какъв си сляп! Накрая, последното гардеробче. Аз я взех. Ама аз не съм го отварял, защото си мислих, че е закриене. Винаги проверяваш всичко, когато играеш нещо ново. Не, мисля, че само моето е достатъчно, аз мога да го активирам. Сигнали. Така, активирах генератора. Добре, ми там имаше бутон за пускане на енергията, така че... И ще се отвори вратата. И това май е лобито. Това е първата стая или каквото се води това? Не, то дори не е стая май. Мисля, че... Ето ги. Стой първа. Оле-ле. Искаш да скачи на количката.
Той няма бутилки. Трябва да определим пътя, на по който да тръгне. Значи тук мога да разбие стената. Чакай, имаш шкафове. Да разгледам. Какво взе? Какво ми взе? А, пак лампа, бе. Пак лампа. Това е място за криене. Скрих се на тези, се появи нещо зло, човек. Няма, бе, брат. Това са шкафовете, които можем да се крием. Ама излез от тук и виж, че стана червено. А можеш ли да атакуваш? Можеш ли да влезеш, докато аз съм вътре? О! Не мога. Нищо червено. Аха, нищо. Май не можем да се върнем повече там. Той ни е надушил. Да, може би не. Лепенка. Аз ще го надуша. А нещо посътна. Чули го? Посътна, бе. Не мисля, че ти се е пречул. Това е... Ако го има все още, ще съм много ядосан. Чуваш ли? Това с лепенките ми е като... кажи го. Кутийка за лепенки, мога да ги събирам вътре и се стакват. Давай, блъскай. Интересно. Мисля, че трябва да определим пътя. Да, надясно е, надясно е. Да. Видях. Давай, засили таз количка. Майко. О, шкафче. Батерия. Нещо чух. Бягай! Ти нормален ли си? Аз може да се скрия. Не. Така. Няма нищо. Само в определени двойни шкафове можеш да се криеш. Забелязваш. Единичните не можеш. Не пречи да проверя на всичко. Ето към място за скриване. Нещо хори зад нас. Махай се. Види, следваща врата. Чакай, бе! Няма да чакам. Ще умръв. Търси. Чакам да видя чудовище как идва към нас. Опа! Добре, намери си скриваща и чакай 2 секунди само. Няма чудовище. Чувам, мухни! Абе, чуваш ти. Ай, не, върви напред. Чувам. Ай, този шкаф загоря! А, май не може да се върши. Загоря. Значи, мисля, че когато влезеш веднъж в шкафа не може. Да, трябва да бъдем внимателни. Прави се го по-трудно, интересно, добре. О, лепенка! Аз съм напълно хелджи. О, има ги! Да взимай лепенката. Има го това пъса. Пъс. Да. Аз още не го нямам. Още един фер, перфектно. Внимавай. И лепенка, още една лепенка в другия шкаф. Добре, събирам. Златно кюче, найс. Къде бе? Аз пари не съм видял. Еми, по-малко са, колкото предните игри. Още една лепенка има тука. Събирам. Абе, остави ми нещата, бе! Леле! Абе. Като стояме за тебе, аз ще ги събера. Още лепенки, много лепенки за тебе имаш. Леле! Е, аз съм фул. Имам 10 лепенки. Аз и една не мога да взема, защото не съм ранен. А, чакай, ние на къде сме? Не бе, защо влизаш, бе? Проверявам. Сме нещо на главата ми! Помощ! Василе! Получиха чипа, че фейсхъгъра ме нападна, човек. Какво е това, бе? Ти не видя късцената, той скочи ми на главата и тръгна да ме хапи и ми изяде половината хелт. Еми, браво. Къде има лепенка? Не и при мен. Нали беше останала една лепенка някъде? Е, аз ги взех. Е, нали беше пълен? Е, да. Ляво или дясно? Изчакай 2 секунди. Чакай, че тази година ме налази. Ето тук светка. Може да ли знаеш? Тук има генератор. Надясно сме. Къде си, бе, брат? Само на една посока мога. Къде си ти? За... О, вой! На, къде сме? Какво ти има? Айде бързо насам. Чакай. Бам! Трябва да намерим... Моля ви лепенка ми дай. Лампиони. Търси. Монстър, бутай насам. Върни количката насам. На другата страна трябва да съберем лампи. Трябва на другата страна да съберем лампички. Нося я. Оле, влязох в гардероб без дискам. Ще умрай, като ме нахапе веднъж. О, не. Давай, троши. Чупили ги, браво. Майта чудовище! Умирам. Не, чакай. Ебам се. Лампа? Свърши ми. Какво има? Лепенка? Ето тук има лепенки, две лепенки. Хилки. Мале, монстр. Лампа, намерих лампа. Ето тук беше лампа. Още една лампа, две лампи. Бе, аз съм ги взел, брат. Ми не ми каза. Казах ти. Ти пак не ме слушаш. Чуваш? Еми, защото си усилих играта малко по-интересно. Добре, аз пускам генератора. Така, готов е. Бутона е от другата страна обаче, давай натам. Найде. Добре, доста интересно са го направили. Между другото, харесва ми. Ох. Натискаме.
Минаваме бързо, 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 бързо. 105-та! Не бързай да влизаш. Аз ръшкам, за да взема килчетата. Ама не ръчваш, ще ти ги оставя! Проверявам дали има... време, в което мога да седя в шкафа, преди да ме изкарва. Да, има, има, не те изкарва, ще те изяде. А, а, може би заради това ме нападна онова. Е, ти, мале, ти сериозно ли? Сериозно. Е, запалка взимам. Аз за първи път игра това чудо, не, няма как да знам. Е, той и аз, е, не играеш Дор за първи път. Това не е Дорс. Това е чисто нова игра, се свърти просто. Дорс е. Това е чисто нова игра, седно. Няма нищо общо със старата Дорс, освен принципа. Ти ще кажеш. Мале! Аха, как да го разкарам? Нали, нали беше, защото си вътре в шкафа, бе? Не, бе, не. Това беше на тавана, това беше на тавана. А, и мен ме нападна от тавана, не от шкаф. Аз мога да ти фърлям лепенки. Фърля една лепенка, бати, да се хилна. Преси. Аз как да се хилна? Чакай, нещо, нещо ми скрибуца. А, е, тук го виж, го виж го. Горе на тавана го виждам как. Да бе, да бе, знам. На тавана са. Чакай малко да схилна. Къде на... следващата врата по-бързо. Къде? Тук на тавана е, на ръба на вратата. Ага. Да, да, видях го. Това ми прича от Stranger Things, между другото. Мисля, че оттам е инспайрното. Добре. Добре, не идва чудовище обаче зад нас, което е странно. Мисля, че ще има повече. Още една лепенка. Да, предни ме. Тук има някъде такова май. Намери батерия, ако ти трябва батерия. Да, да, къде, къде, къде? Чудовище! Не знам. Не те виждам, къде си? Чум. Не знам. Аз влязох май много рано. Не, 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 да, мина. Не е минало. Ай, по-бързо е. Ай, мале. Е да, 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 изчакай. Тук може би ако... виж, това се. Ти много бързаш. Аз съм още назад. Ти ми отваряш чудовища. Аз не те виждам, защото нямам фенер. Насам има някакви работи. Намерих един турел по... Внимавай, внимавай, на таван има такова. Май. Добре, няма. Тук има шкаф за криене. Много шкафове за криене. Добре, браво. Ето го тунела, къде е водил. Просто трябваше да видим през него, нямаше смисъл да обикаляме. Добре, и на къде сме сега? Към тунелчик. По-бързичко сега. Какъв е то геврек, дето имаш и на къде? Гадина мръсна. И на къде? О, чули някаква жена вика. Не. Ама връщаме се. Осветявай ми, не виждам човек, много е тъмно. Твоето осветление не ми стига за нищо. Е... какво да направя? Тука, май. Ето насам сме! Добре, прав си. 110. Чакай, стой. Да, 111. Тук има тайна врата! Тайните врати означава тайни награди, така че... Да! Хо! Туба! Вот, давай нагоре! Дай! Дай, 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 дано не ни изяде нещо. Мале, какви пръсти имаш, мой герой, няма пръсти. Ала, о, чакай, това ме нападна. Добре, махна се. Няма нищо, брат. Jesus. А има на тебе, на тебе. Какво бе? Може да го светнеш нещо? Не, вампай просто. Мисля, че може да... Де, ще ходи! Стой, аз вода. Майко ми, слизай. Де, ще ходи. А, тук обаче се изкарат много малко пари. С 55 стотинки съм. Е, това е за ветерани, не е за хора, които искат да фармят. Чакай, че фенера ми отказва батерия, ако намериш ми кажи. Естествено. Мале, ама шкафовете са много гадни и нищо не виждам от тебе. 111. Идва. Не, не идва. Просто изръмжа гадно. Така... злато... батерия нямаш ли? Не. Много лошо. Да, аз имам само усетещи бръчки, нищо друго. Е, то и аз пак са нещо. Добре. Да, аз си нещо са. Дай му една батерия на човека. Ама е, ти като взимаш хиловете, аз мога да ги събирам в това, бе, брат. Кво е това? Да си нещо бягаш. Нещо идва! Погледна ме. Василе, къде си? Кво е това, бе? Умре ли? Не, жив съм. Скрих се в шкафа. Някой година почна да троши всичко. Погледна ме и ме нападна малко, така му оцелях. Пред шкафа ми е. Трябва да изляза. Чакай! Това са мухи, бе, брат! Абе, брат. Чакай малко, ама ще ни изядат! Светкам, майната ви на мухите. Народа да ги... не съм чак да ги привлича! Хвърляй го стикове, за да ги отдалечиш! Споко, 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 разкарах ги.
Не са при мен, затова си ги разкарал! Къде си? Чакай! Ето, хвърлих! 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 А, муха! Чакай, бе, пич, те не правят нищо. Дали, бе? Нищо не са ми направили. Добре, чакай. И нищо не ми направи. Е, добре, да, ама все пак. Внимавай. Светя. А, пъса. И на мен ми пъса така. Ще му пъсъпна в семейство. А, да. Монстър, бързаш! Монстър, нещо ме бие! Бягай, насам! Земетресение! Някой умря, май. Не, насам. Чакай. Ма тия мушици ще спрат ли да ме нападат? Монстър, изяроха ме почти мушиците. Чакай, не отваряй! Хил, ела да се хилнеш. Вземи този хил. Колко ти трябва? Колко хилт имаш? На 75%. Така. Добрето ти е една такова. Си. Така, давай напред. 90. Давай. 114 към 100. Кво беше това, бе? Чувам го на нашия любимец. Бат Георги! Лази! Що е тука, бе? Азия. Как трябва да се спасим? Не го виждам. Чувам го само. А, ходи не отдолу, под нас е. Да, бе, да. Мале, аз мисля, че някъде от другата страна просто. А, какво има тук? Батерия. Добре, зех. А, там имаш... Чакай. Той не мога да ни пипне тук. Я пушу на голосик долу, няма да отиде при него. Пробвам ли? Не, изчакай. Пробвам, майната му. Бат Георги! Не му пуха за светлината. Къде си? Така, тука съм, върнах се да лутна още. Ай, давай напреде. Хвърлих му гол стик да видя какво ще направи, не направи нищо. Нищо, той по звук се воли, май е сляп. Да, не съм виждал да има очи. 115. Чакай, мога да дойде чудовище тук. Няма. Отвори се! Псътка. Чакай. Ухапаме гадината, дет няма виждах. Ама, ти сляп ли си? Не, гадината на това, обиклюхи навсякъде не ми се показва. Какво правиш, бе? Видя ми се, че е залутване шкаф, мухни. Добре, насам сме. Чакай, има хилки, взим си. А, добре, чакай, лутни. И че аз само пръчки нося. На коя стая трябва сме? 117 мисля, че трябва сме. 117, да. Това е 116. Идвай насам. Закачи го, то сме. Към 118. Чакай, насам има нещо. Да. А, тук има скрита врата. Да отворим? Да, отвори. Пак, добре, моля те този път да има нещо полезно. Най-много да има кашонче. Има кашонче. Да. Охо! Хилки, ама... две хилчета, вече съм на макс почти. Добре, това е нещо пак. Чай да се огледам то да не ме охапи. Нали беше на 75, бе? Пич, взех няколко хила, напиха ми още няколко пъти демичи, моля ти се. А ти знаеш, че няма и слизаме към него. Еми сега... Често ти казвам, предпочитам него пред гадните черни създания. Това е грешна врата! Ти казвам 118 и влезе в 117-та, брат. Да! Чакай да се хилна, стой! Чакам, пусни ги тия слепенки. Това ми беше по инерция. Така стига толкова. Ей, как се ги изразходва като... Але, тия лепенки ги ядеш като някакви бомбони, бе. Защо не видях никъде стаята, what? Къде? Не, тука. Ето тука е, може би. Ами. Не? What the fuck? Може би от... Чакай, не! Разбрах го, ела! Сега трябва да се върнем! Ела! Сега трябва да отидем към 118. Това е... Пъзел! Ето, насам е 118. Пак, пъзел. А, не, what? Не, изтрил се. What? Значи, просто... Моята идея, която беше... Той! Ела. А, моля? Мисля, че знам какво е. Мисля, че знам къде е. Мале, то дух ме стресна. Как така, бе? Не мога, че минаваш. Така, стой. Не, аз мисля, че е това там, което ти казах. Това се е... Изчакай. Не бързай. Не. Една там. Еми... Горе не видя ли на етажа, Дива? Не видях. Е, добре, значи трябва да е това, което ти казах. И аз качи за всеки случай. Айде, добре. Ако не е това, значи трябва да се върнем. Имаше камъни горе, аз го помня. Да, няма нищо. Еми добре, давай натам. Рискуваме, няма... Чакай ме да сляза, че ще те загубя. Да бе, вау, ти ще се изгубиш на...
Аз в момента не те виждам къде си, така че да. Ето ме бе! Ето ме бе! Човек! Василий, намерих я! Абдал с абдалите! Ааа! Много голям пъзел. Идва, идва дзер. Да, чакай. Остави до шкафа. Ехо? Тихо. Лите! Кой е това бе? Не знам. Идва. Много рано влязохме. Мир. Да, много рано. Но спокойно, той от щитавите, така че ще мога да излезе на време. Айде минай! Мале, за малко да ме изяде! За малко, добър човек, на ръба бях. През следващия път, внимателно и не бързаме. Да, чакаме да, го даже да е пред стаята ни. Full glow sticks. Чакай, давай напред. 120 той ни отвори. Ето това е 120. Има... А не, чакай, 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 не знам на коя сме. На коя бяхме? 118, 120. Давай. Чакай, чакай, чакай да разгледаме стаята. Това е 121, добре. Тук има скрити раути. Моля те някакви неща, които да ни помогнат, ни дай. Чакай. Не, абсолютно нищо, сериозно ли? Еми, давай нататъка. 120, аз го отварям, чакай. Добре, господин Лепенка. What? Тука, тука е токсично май. Еми. Виж, виж, чакай сега. Виж ли тоя мравюнека подобен... По-добре не влизай в него. Искаш ли да вляза в него? Не! Давай, че нямаме... Нямам такова батерии. Знам, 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 търсим. Няма нищо. Намерих 121 иначе. Гледай си в краката, добре. Става ми лошо, излизай! Става ми лошо! Чакай, лутвам. А... Да, къде излиза? Къде изхода? Тука, тука трябва ми такова. Фенер. Фенер пък аз кружка. Излязах наобратно, за да се хилна, защото нямах време. Трябваше да се върна просто. Намерих кружката. Отварям някаква врата, идвай. Щакай ме. Така. Мале, много е интересно. Евала. Да, да, много добре направено. Хилчо е да има случайно. Да, чакай, чакай, не отваряй. Абе, ти ще научиш ли? Бях далече. Ето, вземи. Благодаря искаш... ти. Мале, чакай. Генератора ме е стресен, защото изглеждаше като две очи за тебе и си викам, мога има нещо за теб. Искаш ми нещо, па продължаваш. Не съм продължил, буквално спрях на 5 метра от нея. Не бях на 5 метра, но пак бях далече. Чудовището. Качай се по стълбата! Чакай, тук има барикада, виж! Магия! Качах се по стълбата, не знам с кого. Аз мисля, че тая магия ни предпазва. А! Ей, Мерлин! Майка ти! Сега ще умреш! Как ще влезеш, бе? Как ще влезеш, майка ти? Мали, изтръпнах. Той седи тука. Бъгнах ли го? Не, не си го бъгнал. Не, за жалост. Добре. Не знам как да излезем обаче. И аз. Давай насам, защото не идва. Отвори някаква врата. Беги! О, не. Той дойде за мене. Гадна свиня, мръсна. Добре, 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 тука сме сейф. Аха. Как не се сме, чарджна? Мостър е, като излизаш издава звук, не забравяй. Трябваше да изляза, щях да умра в шкафа. Стой, аз влязох в някаква ста... А, да. Няма си идея къде си. Взех пакет батерии. Виждам го, идва към нас. Стой, не мърдай, бъди тих. Да бе, да, като включиш, си тих. А да го отвориш? Или като се махне да го отвориш? Чакай малко. Батерия! Губък! Влез! Добре, мале. Чува всичко. Майка ти. Нямай да не те изяде. Ей, ще те изяма аз тебе. Ей, ако бех мирала, как ще да те направя? Монстре? Монстре, мъртви сме! Не, не сме. Стой! Не мога да седя! Ще ме изкара! Не ми дава! Излезе, махне се! Аааа! Монстре, бегай! Това ще те спася, Василе. Хвана мен. Добре, спасихте. Жертвах се за тебе. Ама той не спира да ме гони, бе, брат. Да, ще се жертвам, иначе беше мъртъв. Да, знам. Скочих между двама ви. Добре. Как?
What? Добре, връщам се. Без монстъра обаче, за жалост. Внимавай, идва. Вече както разбрахме... Мъртъв си. Не, той не ме вижда. Не забравяй, той чува. Братле, толкова близко да не те чува. Туп. Сърцето ми, той да, мога ми чуе сърцето. Брат, гаден лампион. Ама стига кърдочи от тази страна Самуел. Добре. Сега е моят шанс. Тук зад камъняка изчака няколко секунди. А, не, махай се. Идва ли? Идва. Е, не, мъртъв съм. Мале, той те улиза направо. Добре, той е много юзес, ако не те вижда. Или не опанеш нищо. А, чум чудовище. За тебе е със сигурност. Чакай малко, чакай, че съм напълнил гащите! Идва, върти се около колоната. Аз знам. Бърна. Брат, няма ли къде да се скрия? Чакай, стая момента. Чакай, аз търся къде да се скрия. И как да изляза? Няма място за криене. Аз не знам откъде трябва да изляза, пич. Идея си нямам и аз. Ето ти, 124-та. What? Идва! Василия, идва. Чакай малко. Това ли не идва по-друга? Това ли беше? Василия, ако ми кажеш, че умря за тази простотия. What? А, не, това ми скочи върху главата. Ако те убие това, между другото. Няма. Имам хелт. Това между другото е точно като някакво пиле. Добре, Оп, хилнах се. Вау! Смятай! Ало, пари. Пъса. И горе имаше пари. Да бе, да. Ама много малко. Рип монстър, че ми откъде да знаем? Аз си мислих, че ще бъде нещо... 126, 127, тук има ли нещо? Уа, ого, измама. Не. Отваряш каховете, всичките. Ни през дупката, ако искаш. Чакай! Чуваш ли го? Чувам го. Той. Изчакай малко. Нещо тича. Да, стой до вратата. Пъса, няма. Мале, не, много е страшно. То си като хорор игра направено. Не, че не е, нали, някакъв тип хорор игра, ама... А, много флеари има, между другото. И аз имах много флеари. Вече ги нямам. Оня. Скри се. Аз се скри, обаче как? Изчакай просто. Влизай. О, този отидващи и въщащи се. Влизай. Не мога! Мъртъв съм. Е, не, то това е нереално, брат! А не знам как трябва да го минем. Нямам представа. Може би трябва момента точно когато се появи да влезеш и да изтрякаш перманентно да обикаля. Mm-hmm. Не, става, нямаш време. What the fuck? Мале. Това наистина ще е много трудно за минава. И тук в тази игра няма ревайв, то е супер хард. Въй. Его и още минава. И още минаваше. What? Добре. Хора, ако искате да гледате следващия опит, възможно най-скоро, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре.